Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Продължава обработката на протоколи от секционните избирателни комисии. Тя върви сравнително бавно, като на този предварителен етап в следващия парламент място намират 6 партии. Кои са те? От Централната избирателна комисия сега включваме Милена Кирова с подробностите. Добро утро от Централната избирателна комисия. Вече една трета от протоколите на секционните избирателни комисии в страната са обработени, или около 31%. Сравнително бавно върви обработването на протоколите, нещо за което беше алармирано около две седмици преди вота, заради факта, че в тези протоколи трябва да се сумират данните, както от хартиения, така и от машинния вот, и се очакваше да се допускат грешки, което да забави процеса. Дали така ще продължи в рамките на деня, ще проследим. Иначе, действително, при тези, подчертавам дебело, междинни резултати, 6 формации намират място в следващия парламент, като на първо място това е политическа партия ГЕРБ с 23,92%. БСП отстъпва второто място на Има такъв народ, и така партията на Слави Трифонов има 18,81%. БСП остава трета с 14,87%. Демократична България е четвърта с 11,02%. ДПС е петата политическа сила с 9,11%. И Изправи се, мутри вън, прескачат бариерата от 4% с 5,12% от гласовете. Да погледнем към политическите сили, които за сега остават под чертата. ВМРО продължават да бъдат на границата. Може би там интригата ще се запази до последно, докато се преброят и последните гласове. Те са с 3,53% на този етап. Под чертата остават също Възраждане, Воля и НФСБ. Избирателната активност, с която разполагаме, е към 17 часа вчера, и тя е малко над 40%. Ако трябва да погледнем колко хора са това, повече от 2 милиона и 600 хиляди души. Ако трябва да направим обобщение на гласуването в рамките на вчерашния ден, той се характеризира с не много и несериозни сигнали. Фокусът беше насочен по-скоро към машинното гласуване, тъй като за първи път се реализира такова масово машинно гласуване в страната с близо 9400 устройства. Един цял район обаче, Велико Търново, остана без машини. Причината заради това е, че в бюлетината на машините в този район имаше разместване на имена на кандидати и техните преференциални номера, след като беше подаден сигнал до Централната избирателна комисия. Тя взе кардинално решение в цялата област да се прекрати машинното гласуване, но да се отчетат гласовете, които са подадени с машини. Подобни проблеми имаше и в Добричко, но там продължи машинното гласуване. В Бургас пък бяха раздадени черни вместо сини химикали в една секция. След като се разбра за тази грешка, химикалите бяха подменени, а решението да се зачетат и гласовете, подадени с тези химикали. Ние през целия ден ще проследим предаването на протоколите. Тук в коридора на Централната избирателна комисия са обособени специални места, за да се приемат протоколите от районните избирателни комисии. Различното тази година е, че са подготвени и средства за дезинфекция. Дали до края на деня ще се обработят 100% от всички протоколи от страната, предстои да разберем и да ви информирам. Благодаря ти, Милена. Милена Кирова от Централната избирателна комисия. Как върви преброяването на изборните книжа в зала Арена Армеец и зала Фестивална, където се обработват протоколите от трите районни избирателни комисии в София? Ситуацията там следи Карина Караньотова. Добро утро, Карина. Има ли напрежение при теб? Добро утро, Румене. Тук в зала Арена Армеец се предават протоколите от 23-ти и 25-ти районни избирателни комисии, а в зала Фестивална от 24-та районна избирателна комисия. Членовете на секционните комисии се оплакаха, че тук в началото са се получили опашки и струпвания и им се е наложило да изчакат около 1-2 часа, знаете, в лошото време и в дъжда, преди да бъдат допуснати към залата. Дори им се е налагало да
да спират по пътя, защото залата все още не е била готова да ги приеме. Но все пак става дума за над 3000 представители на секционните комисии и няма как всичко да върви съвсем гладко. Противоепидемичните мерки пък може да се каже, че се спазват частично, защото на моменти вътре и в самите зали видяхме по снимките, че има струпвания, както и хора, които не носят маски. Иначе темпото е добро и дори по-бързо от очакването. Това каза Валери Цов, който е председател на 25-та районна избирателна комисия. Той добави обаче, че умората сега вече си казва думата и хората са изморени и може темповете да се забавят. Все пак и тук, и в зала фестивална смятат, че до към обяд или по-скоро ранния след обяд ще успеят да получат, да обработят 100% от протоколите. Иначе към 5 часа в фестивална бяха обработени около 50% от протоколите, а тук в Арена Армеец са вече над 50%, около 60%. По време на изборната нощ, двама от застъпниците на Изправи се сам Мутриван успяха да влязат в зала Арена Армеец по сигнал за преправяне на изборните протоколи. Майя Манолова обвини районната избирателна комисия в нарушаване на международните стандарти и за това, че няма публичност. Вижте какво каза още тя. А защо медиите са отвън? Защо медиите са отвън? Ами вътре този процес трябва да е публичен и прозрачен. Това са международни стандарти. От какво се криете, госпожо Витанова? И с удоволствие се караме медиите вътре. Не, това са ваши решения. Ваши незаконни решения. Искате ли вашия застъпник на 25 до 25-та да дойде до вратата и може да влезе той? Момент, нека да влязат всичките направо. 23-ти къде е представител? Имате право на един застъпник. Ето един застъпник и един представител. Да. Или упълномощен представител. Ето, за всяка. Вие сте? За 23-ти мир. Значи имате право и вие на един упълномощен представител или застъпник. Иначе в около 90% от всички протоколи има грешки. Най-честите грешки са свързани с преференциите, както и с точка 6, която касае действителните и недействителните гласове. Още за процеса чуете от Мария Георгиева, която е председател на 24-ти избирателен район в София от зала Универсиада. Надяваме се, че ще спазим 48-часовия срок във всички случаи. Поне така, както вървят нещата. Сериозни проблеми с протоколите имаш ли? И сега има. Тежки са протоколите с много грешки и обработката на един протокол отнема много време. И най-вече грешките са в тая точка прословута 6, която много ги е затруднила и преференциите. Значи, точка 6, прощавайте. Еми, точка 6 е едно така малко измислено разбиване на недействителни, действителни гласове от хартиени бюлетини, от машини. Подредена е малко нецелесообразно. Там са най-многото грешки? Там са най-многото грешки и преференциите. В преференциите има много грешки. Аз и преди това го казах, този тип протоколи 8 от 10 са грешни. И сега се запазва долу-горе същото съотношение. Значи грешките не са съществени, не са по разпределението на партиите, но са много. Ние оставаме пред двете зали, за да проследим процеса по предаването на протоколите до края. Благодаря ти, Карина Караниотова, за преброяването на изборните книжа. И към здравната тема. 740 са новите случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие. Положителни са почти 18% от направените 4129 теста. В болница са 10649 души, от тях 747 са в интензивни отделения. Поставените дози ваксина за последното денонощие са 1492. Общият им брой е 503570. Общо вакцинираните лица с втора доза у нас са 100 887.
Всички в Англия ще получат достъп до два бързи теста за коронавирус седмично. Комплектите, даващи резултат до 30 минути, ще бъдат достъпни безплатно на местата за тестване в аптеките. Ще могат да се поръчват и по почтата. Безплатните тестове вече се предлагат на учениците и техните семейства, както и на онези, които не могат да работят от вкъщи. Здравният министър заяви, че планът ще помогне за превенция на бъдещи огнища на вируса. Косово има нов президент. Вьоса Османи беше подкрепена от 71 депутати в парламента, след като първите два кръга от гласуването се провалиха поради липсата на кворум. 38-годишната Османи е юрист и преподавател по право, завършила е в САЩ. Нейната кандидатура беше издигната от управляващото ляво движение Самоопределение, което спечели предсрочните парламентарни избори през месец февруари. Тя е седмият президент в историята на независимо Косово и втората жена на поста. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.